Здравейте, YouTube! Сега ще ви покажа един много готин сервер на Minecraft 1.6.4. А сега спауна, ето го. Тук ви впуска, пише там регистър и два пъти паролата си. И така, ето го, това е спауна, тук ще ви спауни. Тук има LARP.gl. Сега има само два LARP-а. Два ли са? Да. И двата ги сетнах аз. LARP Enchant. Ето спауна. Тук, ако искате да станете VIP, единствен начин няма да е с пари, а ще бъде да викнете хора да играят, които са постоянни в сервера да играят. Ето спауна, мега як. Това е църква, но ние го направихме като спаунер, защото яко е. Ето го. Спауна. Можете да си го разгледате. Тук ще пуснахме сервера. Опа. Тук ще пуснахме сервера. И още няма абсолютно никакви абсолютно никакви ларпове. Тук ще бъде LARP Fish. Ще се ловите риба, корабче. Спауна е стеглен. И пак повтарям, ако искате да станете VIP. Ако искате да станете VIP, викайте хора и ще станете. Не лъжим. Тук има градинка. Това е мелница. А ти какво е? Това е май хамбар. Да знам. Сега няма да ви обяснявам всичко подробно. Само искам да покажа. Тук някъде ще сетнем LARP Survivor. Ще можете да оцелявате. Всеки ден или от 7 часа или от 8:30 ще има евент, на LARP евент, който ще направя след малко. Ето го, това е хостера. Кога направиш LARP Fish? Това е сега, опа. Това е хостера, мега як скин. Това съм аз, мега як скин. Аз съм опнат, което е радост за мене. Кафето е тук, опа. Не гледам. Ето е до D17. Той е един оунер. Той сложи всички пугини. Той е оунер. И така, опа. Няма го видят. Това беше всичко от мен. Bye, YouTube!